Тя се появи, майка ми така от между етажите на прозореца, махна ми с ръка и ми каза: аз тебе не съм те канила да идваш тук и копелето на наркоман няма да В гледам. момента има една тревога, че никой не знае какво се случва с нея. Ами там пък тя е много оправна. И тя тогава ми каза: искаш ли да дойда да живея във вас? Няма да ти давам пари, но ще ти гледам детето. И аз си казах: ами не. И Обаче имаше още един удар върху теб, който просто ще го спомена само за да знаят младите хора, че никога не могат да са спокойни и отпуснати. винаги трябва да очакваш неочакваното. Още един зов за помощ имаше тогава в майката към майката. Абсолютно, да. Като всъщност се роди детето ми и разбрах до някъде какво е да си майка. И понеже още ми беше много мъчно, освен че бях много обидена, респективно това ми беше много мъчно, че не съм близка с майка ми и нямаме близки отношения и така нататък. И се смятах, че ако я запозная с внука й всъщност, може би това по някакъв начин пък ще бъде нейната монета, нали? Да. И тя ще стане по-благосклонна, да кажем, към мен и към него. И така бях тръгнала с количката по баирите на редута да катерим там. Стигнах до входа, звъннах долу на звънеца. Може би съм объркала звънеца, защото се появи някаква съседка, която пита: вие за кого сте? Аз обясних за кого съм, на кой етаж. И тя я повика. И аз очаквах всъщност, че тя ще слезе долу пред блока, нали, след като са й казали. Аз казах: аз съм дъщеря, нали, дошла съм да запозная с внука и, нали, и така. Радвах се, очаквах. Тя се появи, майка ми така от между етажите на прозореца, махна ми с ръка и ми каза: аз тебе не съм те канила да идваш тук и копелето на наркоман няма да гледам. И мене ми стана много болно и много мъчно и си тръгнах. Защото опитах се. Отново за пореден път се опитах нещо да направя в положителна насока. Когато се срещнахме с теб след толкова години, това беше първото, което си спомням, че трябваше да изчистим от душата ти. Болката, че не си можела да разчиташ на родител, на майка, защото всъщност тя не е можела да се погрижи. Тя не е била виновна. Абсолютно. За това, което и се случва, и тогава ти се успокои вече много повече. Макар че в момента има една тревога, че никой не знае какво се случва с нея. Ами там пък тя е много оправна. Аз това винаги съм казвала. Може да не е окей, нали, да е болен човек и всичко, но дали от болестта или не само, тя е много манипулативна. И се справя... Симптоматика. Много добре се справя, по принцип. Аз и това казвам, нали, често обичам да казвам: ако не ми беше майка, щях да й кажа Евалата, нали, защото и без работа, и без такова, и хвърчи, и обикаля, и се занимаваше с някакви неща и така нататък. В един момент се оказа, че е продала и двата апартамента, това, което засегнахме в началото. Аз тогава живеех всъщност от другата страна на парка на Редута, където е един от апартаментите, които тя продаде. И аз бях наясно с това, че тя е продала апартаментите. Бяха ми споделили дори, че тя са виждали да спи под моста в Хаджи Димитър. Дори това съм запомнила. И един ден тя ми се обади по телефона, без естествено, тук не говорим за някаква вина, извинение или нещо подобно, просто ми заяви: ти сигурно знаеш, че нямам къде да живея. И аз си казах: да, знам. И тя тогава ми каза: искаш ли да дойда да живея във вас? Няма да ти давам пари, но ще ти гледам детето. И аз си казах: не. И затворих телефона, просто защото вече знаеш какви са проблемите на един такъв човек, който... Наистина бях опитала всичко и наистина до момента, в който нямаш дете, нали, си казваш: ето ще помагаш, ще грижиш, ще даваш, ще градиш, ще строиш и всичко останало. Но като вече се опитваш да създадеш собствено семейство, не мога да насоча тази енергия само към нея. Умишлено ми се искаше да кажеш това, за да се разбере как мисли човека, когато е пораснал, когато е преодолял травмите и когато може да продължи собствения си път. Да, защото трудно, ти го правиш просто по невероятен начин. Стига да искаш, може всичко да стане. От тук натам живота ти стана това, което... И знаеш, има един закон за щастието.
Той ми Май е съм ти го любимия. казвала. Много го харесвам. Да. Ако си имал трудно детство, е голяма вероятността да имаш щастлив живот като зрял човек. И ако си имал много щастливо детство, е голяма вероятността Пак да имаш очакванията. трудности като зрял човек. По простата причина, че ако си имал трудно детство, то те е изковало, ти цениш. Да Ти хараш си благодарен. Точно така. Да. Имаш очи за злото, имаш способност за оцеляване, Да, имаш усещаш го. благодарност за доброто. Той е просто six sense да го маркираш къде е. Докато децата, които са отглеждани в пълен комфорт, очакват, че той ги чака и след Побочета. зрелостта. Да. И там се срещат с хората, които не са добронамерени, но те не са С подготвени. непорасналите хора. Точно Дръж се, така. дето тата казва, дръж се като големите хора и после му казвам с течение на годините. Викам, къде са тия големи хора, които аз трябваше да се държа като бях малка?